Thank you.
Go, go, go.
Thank you.
Ляво, защо нямаме човек? Ще се дори да направим смена в нота на атаката, няма как да, да довършим атаката. Хайде, да един добре влезе в канала. Можеш канала да влезеш в канала. Браво, хайде, още един подбочук. Браво. Хайде там, едно, две. Едно, браво. Аз го хайде да взема. Добре, тук го имаш, бе, погледни. Добре, не бутваш само него, че. А
Айде излизайте всичките. Излизайте всички. Излизайте човек на човек, не на топката. Човек на човек. Човек, готова е. Готова е. Айде сега нашата. Айде сега. Не е бе, как ще... Айде трима. Да, дайте вършите там. Айде. Павка, да, не може да хваща. Трябва да я направиш. Айде, браво. Сам ли бързи? Още. Браво, да имаш лице. Браво. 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 Айде, тръмстете. Браво. Всички, целият отбор. Излизай целият отбор на спринт. Погледнете как се отказвате. Вижте как птичката е. На човек, който сте двама, един ще ме направи за смях. Браво! Не мисли да погледнеш, не сам нито веднъж има. То не е нормално. Един на един, спокойно! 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 Браво, бе! Айде още, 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 още! Айде, папа! Що така твой мъж? Едно, две. Едно, две. Чао, бе! Yeah.
Силице! Спри си има да играе. Идва, идва, но не може, ти няма как да стане тази. Не може. Стоп се, но. Браво. Запазяване идея, това е наша открита. Браво. В средата е Васко. Васко! Наше открита, ние не искаме да играме. Ние не искаме само събрани. Спасимо, спасимо на време. Спасимо, да на цяла дистанция. Подсигуряващия. Браво, Ерон. Дама на един тука! Айде отивайте де! Браво! Пак дама на един! Линия! Помагай му! Запази я коце на всяка цена! Запази я! Какво ти казва стълба? Какво ти прави стълба? Настъпва и тръгва, ти си решаваш дрибъл. Ти решаваш дрибъл. Решавай дрибъл. Е, това ти е решението, добре, уважавам го.
Втората е. Първа втора! Ай, Васко, стисни зъби, само тичай! Близко! Браво! Е, ние сме 8 сини, майна няма нито. Ема! Жълти на 8 сини и вместо е до един да подсигурим това един отбор, за да го насърча, аз трябва обратно да се обаждам. Това е ненормално. Играй до края, има! Търча имаш! Излезте двама на двама горе! Лице! Ари, двама сте, двама, не бързай вече, не мога да стане! Айде довършете отляво да направим поне една завършена атака, де! Трябва да направим завършена атака, отивай горе! Готова е! На това гардиране тръгваш да го обикаляш и да купиш така него само да се путаш него, това е обидно. Стълба можеш и да я вкара. Чакай я един назадна, Бошка, назадна! И търпи! Да бе, с Райана направете, бе! Райан, отиди му помогни! Yeah.
пушка. Братаре, кажи нещо. Изчакай. Браво. Айде, трима на един, бе. Айде. Ами, какво сега, като е ритм, какво ще я направим? Вот слушай, вземи ли това? Аз никога няма да си за сад. Събе, ритъм е топ, където е добре, трябва да знам, но има 30 метра. Оттам цялото предито е защита. Ако топката е 30 метър са ритми, вече или ще има зона на гърба и е тук вече има някаква опасност. Е от тук вече може да слагате глава. Браво! И от тук вече трябва да се види хубаво да вземе с хора. Защото тук е забудна пружината. Браво, бе! Дай го вършваме да се изостря. Браво, бе! Дайте му игра, очакайте да ги изде, да ги глътне или какво да направи? 4 на жълтен на 1. Сам коце, сам не бързай! Браво! Запазете и атака, довършете атаката да има удар! Пред гол 17 ще вкара! Идва! Къде ти иди? Където отиди? На къде ти иди? На къде си обърна? Сам си папче! Решавай на скорост! Пъхай! Един на един, двама на един, внимавай! Да,
Трима на трима горе! Това е късно! Трима на трима горе! Трима на трима горе! Първа, втора! Първа, втора! Значи казаха, аз не трябва ситуациите, аз да ги казвам. Ситуациите сами да ги разпознавате и да викате вие. Пред гола, пред гола 25-ти, нали трябваше да гледаш 25-ти, вратаря, виждаш ли 25-ти, гледай сега как ще я кара. О, добре, че не отиде. Бошка, ти я даваш на вратаря. Те са двама на всичкото отгоре. Едно, две! Играй! Отивайте в първа, втора! Айди, Павче, тая се... Кажи, Бог. Ами аз не имам мач в момента.
И след това ми умира акумулатора на стадион и колата ми е на Тодордия. И ще намеря някой, аз имам кабели, да я запала и да я закарам до вкъщи, за да мога да я махна акумулатора през нощта и да тая топка назад, че няма как на тая топка да престъпим. Вратар, че да се ви на тази, това са наголени, означава, че е страх. Сама да я. И така, по това е просто... Няма това. Да, ще е хубаво. Мисля, че отдей вратаря беше малко по-грубо, да ти кажа. Само да не ми мини. Защото в малкото наказателно поле не сте сме умрели. Ами... Не го обвинявам вратаря, ама ти малко вземи свърши работа. Пак ще тръгне човек там!
Аре бе, Коцинце, щом той го бил от една страна, ако отидеш на време, нали, той ще ти я даде с това провеждане. Това означава да предвидиш от моята ситуация, не да реагираш. Лице, диагонал. Не може, ти трябва да предварително да го имаш погледа, че ако топката открито пред тебе, ще играеш диагонал. Вратаря, пак си назад. Която в България ние няма как да я изиграем. Просто сме такива стратегивци. Защото всеки път е предаване. Ако си на време Васко говори и тая го пресираш, и тук ще можем да имаме втори шанс. Айде, запази я, с лице имаш. Играй с лице, бе! На Исус, ако нямаш решение, казахме! Лице! Един и ден за бъде се намесвам. Който играе без решение, да играе в тъча! Забранявам да се играе без решение! Кажеш и дай, трябва да знаеш къде играеш! Лице, няма да ми взимате решение допълнително. Или имаш решение, или нямаш. Вратаря, пак си. Намали. Бийца там, бийца. Аре бе, бийца на време бе. Горе двама на двама! Горе двама на двама! Добре, първата крача. Довършвай, трябва да я довършите, не ме интересува! Решението не го видях! Искам да знам, че имаш решение! Другите говорете и тичайте! Къде сте? Пак бе, човек! Пак, докато я вземат 3 на 3! В футбола има ли 3 на 3? Е предимство за нападателя! Бутай горе нападателя! Трима на трима! Готова е! Не е това. Не е това. Свири се в нормалния футбол. Тук се свири, когато ти е скучно и си страничен и решаваш да бъдеш центъра на внимание. Тъча, Алекс, тъча! И се мъчиш да извадиш умрея. До край на скорост не ме интересува нищо друго, не го гледай него, а мисли целта! Стоп, че искам да видя каквото... Чулема! Да,
Тяхният тренер се вижда, въртиш на късата и си длъжен да прехвърлиш мелето или да влезе горе в тъгала или може да я вкара. Стоши да баре! Матри ще го! А той не ще го! Любо с него! Ако застанеш обратно за ляв крак, не дей, помислете като добри футболисти, застани ти насам с гръб към топката, а стълба да дой на левия крак да я види. Той да застане с гръб към топката, а ти мини срещу топката. Ти мини на друга страна, е това е. Решавай. 9 метра е съдята. Ей, покладал си. 9 метра искам. Виж къде е линията. Това трябваше да е гол. Вие имате една работа, 9 метра да гледате. Ние цял мач не може да си подем и играем за тоя фал. Пред гола ще е вкара 25-ти. Пред гола ще е вкара 25-ти. Четири на трима сте горе! Играй горе до край! Засада ни ми трябва този подарък! Осна е бъзлив силен. Ми бъзлив е, как да ли е... Той ли ни го вижда? Той е тук. Вместо да прави това, което си иска от него... Всичко са слаби. Ама аз не говоря за силни и слаби, говоря за хора. Той е топки да имаш. Никой не иска от него да разбира футбол. Мисли, два на един ги виждам тука. Алло, качвай се в линията 25-ти. Още бошка. Пак засада. Боже, спокойно, всичко ти е наред. От наша открита топка е дай на наш. Айде бе! Айде папка, го искам да ви да! Двама на един с лице! Нямате решението! Готова е! Павче, трябваше да го знаеш това решение и тая позиция е лоша! Изпълнявай бързо! По най-бързия начин нямате време! Искаш топката, нямаш решение. Очевадно! Очевадно! Вратаря, кажи нещо, вратаря! Готова е! Бързо! Бързо! Дай му игра! Енес, дай му игра, не ми бягай от него! Аре бе, Бошка, скъси му, той ще влезе в пенала, бе! Готова! Айде, Енес, тичай малко, Енес, я влезна! Айде, Енес! Взима е, Павче! Живо двамата! Бързо готова е! Готова е! Оп! Стоп! Стоп, това е твой момент! Разбрали ма? Двамата с Васко по същия начин го измислете! И сега, ако бие трябва, значи ние не сме по-рабо. Това е. Както го усещате, така го направете.
Елен им подсказа, че той трябва да атакува само в отворение за стрелбавка си его на вратаря. Он и жилтишко се усеща, че има удар в близкия гол на вратаря. Това нещо е без никой да му викне. И сега така или иначе, ако е биеш назадно, ще ги изменяваш, че си ще чека да иш на първо. Се е подавано. Само толкова чеца. Това ще подаря си на образа. Ти му викаш кой ме е Ване, той слуша тяхния треньор, къде да е биеш. Айде, пей. Задържа! Ей! Давай, прибей, бе! Каче е засада, бе! Назад пас, моля да е засада. Абе, прави това, което си знаеш, не се плаши, бе! Не беше спрял топката, затова е! Трети човек ми трябва да излезне! В коридора! Браво, не мърдай! Не предварително! Едно, две! Е, вземи напред за пепонината, за да спечелиме майка му да е и тъпия футбол. С едно! Ванка, извинявай, Ванка! Ванка! Един път, че стигнеш напред не мога натягаш, назад не мога натягаш. Един път, че отидеш на време след, защо пети номер на противника е винаги по-подготвен от тебе за всяка следваща ситуация. Бот не мога да тръгва с дрибъл! Готова е, не бързай! Браво, довършвай! Сега е момента! Бива! Любо, искай му отзад, викни му! Играй! С лице където е, казахме, като нямаш решение. Това ви е първо нормално отиграване без решение. Вама, няма да викам! Браво! Браво! Е, това вече е решение! Може да я вкараш пак там, бе, но те ти направят през защитен блок, ти се опитваш да миниш през блока. Превърти си ги. Вратаря, мисли, взимай я. Бързо! Айде, готова е да излизате пак от тази страна сега. Давай, мой.
Всички заедно. Али до него. Запази я. Да любовай, момче! Пак смеш човек по-малко май. Не, за кого се върна? Довърши 3 на 2 да видим! Аре бе, Васе, говори му, кажи му, е, ако ти я даде лице, ще я изкараш. Виж как влезна, господин съдия! Седно на Изус! Къде ти иди? Това е! Без решение тръгваш. Даже и като защитник не може ти мине през главата да изчистиш. Това е... Браво, съдята, браво!
интересно, стоит это представление на долгое, иначе не знаем правила, да? Ладно, ладно, чем запазим мы правила, а я на месте домогаем на том отлище. То это мне не будет, я. Не можем направить эту ситуацию прецизно, да, это больше не чем. Втори жил. Втори жил? Еми. Вижте всичко, което сме разнови. Много знаем. Аз само ти обяснявам, че не е работа на делегата. Делегата контролира съдата, той затова е тук. Главният съдът държи мяч. Може да се съобразява с него. Делегата е само човек, който им дава оценка и записва с него. Когато имаме разглезен човек, примерно, има два начина. Разглезен или пострелен. Да, или с разрешение на съдята. Оттам нататък, когато той знае, че има човек вън, и като го види вътре, се обръща и му дава картона. Това е, нищо друго не се е случило. И вместо да бе организираме след, това беше първото нормално свирене. Хипотетично. Ами да. Нашите футболисти са 10 пъти по-слаби от тези съди, които свирят. Даже мога да кажа, че съдиите са 100 пъти по-добри, само аз това, което виждам от продукцията. Ама и обаче са добре. Нашите футболисти. Аз не виждам верно решение. Същата лойка. Трябва моята декларация, да бъдам на съдята. Други въпроси, че аз знам много добре как и колко енергия се полага за тези деца да разпознаят футболите. Защото им даваш от правна точка, тук всички слушат. Това трябва да направим, това трябва да направим. Детето не знае, кой има 4 характеристики да вземе правилното решение. Като не ги научите, че е характеристика, то няма как да се има. Ако не може да ги отвърши. Тя селекцията е такава, че не ми го отвърши. На теб ти идвам вътре повече, отколкото на тях. Ти ми трябва да смяна това. Шанс имаме да набира информация, да разпределя внимание, да позиционира, да търси момент на действие и комуникация, за да се получи това действие. Те не могат кратко, но много стоят. И те за това тренират. И след мача ще еш да му смеш да пич, това ще е тренер. Ще му може да не става за сила. Той като се види, който ще ги пише и като се види. Той като е регат, сега не мога да държа на картона на тренера, че не го спирате. Не може ли, защото? Не ми как да те го обясна на български, защото не може, защото във футболния правилник няма такава точка. Защото футболния правилник
и наредното на тренера. Кой е допуска от скамейката, така че? Това скамейка детето го ликуваха, бе. От скамейката. Това не е смяна. Детето беше вънка за медицинска помощ. Ние съм играч на всичко друго. Това дете на първия матч ли? Ми е при нас, да. Откъде идва? Довършвай! Довършвай по-бързо, взимайте решението вътре! Целият набор ли знам? Все приключка. Двама на двама трябва да я направите! Двама на двама трябва да я направите! Трима на трима! Браво! Не бързай, решавай! Пишеш поезд.